Здравейте, приятели! Аз съм Retard Boy! Сега ще снимам в SMS Craft с Хозуни и то е позволено и затова възможно най-бързо си го изтеглих, за да може да ви е по-забавно. С хак съм в момента. И сега отиваме на... То всъщност ето тук на компаса. Хоп! Хайде! Ще играем Skywars, предполагам, ако е живното. Да, живното. Живното имам предвид работещо. Така, и скачаме в рандом. Да не помисля, че аз си ги избирам. Но това е готино. Мене тази преди ми беше любимата. Уоу, бъгна ми се. Видях все страхотните бъгове на този сервера. Поне не ми лаги като в Minecraft. Защото в Minecraft админа, онер всъщност трябва да го прави. Докато го прави, тук не лаги толкова и играе тук малко и... Ама и в Minecraft, предпочитам повече в Minecraft. Но нищо. Така, тук сега те ще ги бия с някакви кирки и глупости. И сега възможно най-бързо трябва да отида в средата. Снимам с хак, защото е позволен. Май си мисля, че го казах. И... Защото е позволен снимам, а иначе ако не беше позволен, аз разбира само за този сервер го ползвам хак, защото за другите сервери не ми трябва, аз си се развивам без проблем. Само има един сервер, който го играе с Хозуни, защото... Да, обичайния бък не съм съка, не мога да отворя често. Мисля, че това ще ми трябва. Ох, целят ме. Къбали. Добре, бъгна ми много яко сервера. Ще постарая да бия и само за това ще заклипа. Това скочи рандом. Само си сме на... Ах, тая гадина ме цели. Добре. Аз тук ще се крия. Шит. Ще чакам да дойде. И здравейте хора, пак съм тук, извинете, че прекъснах клипа и ме убиха, но много яко ми бъгна компа и аз трябваше да влизам в сервера пак. И просто спрях клипа и малко го отрязах, понеже ми бъгна. Понеже ще игра още една игра, понеже ми бъгна и не беше честно. О, това е тарен, мисля, че ми е един от любимите. Да, много яко бъгна. И да мисля, че играя с постоянно как играя само в този сервер и само в още един, защото в него е позволен флайя, аз нямам никакъв ранг и си флайвам. И да, ще нямам клипче на този сервер, ама по-късно. Той е готин също, ще му дам IP-то. На SMS Craft също ще е в IP-то в описанието. Аре бе, нямам цялото време на света. Пуснаха ме на якора. Добре, пак то бъг с честовете, значи може да си отворя честа без да бъгне и нещо от този сорт. За
стане. О! Фу! Дъма меч. Добре. Така. Окей. Само така се извада всичко. Така имам още 2 честа. За проверяване също. Мале, как ме дърпа назад, мале. Хоп. Хоп. Долу няма ми трябва. Само тази водица искам да я махна. Защото не ми трябва. Окей, аз почвам да строя към дървото. И това ще е последния минигейм. Само има много минигеймове. Не. Точно заради такива бъгове съм си взел хака, защото като ми бъгна играта и аз като падна да не падна, да си... Фак. Шет, убиват ме. Фак. Шет. Така да се регенерейшна малко и ще бъда принуда да изяме едната голден епълка. Малко се регенерейшна. Така. Аранчето го взема. Уау, бък. Бе, what the fuck, бе? Окей. Пак, каквото стане. Добре, не можеш чупа блокове, които съм сложил. Марафака! Хайде! Durability! Не, няма. Не, няма да ме убиеш. Regeneration! Добре. Защо ми бъгва така жестоко? Аз няма повече да снимам този сервер. Той бъгва повече от ВМ Крават. Ето, пак бъгна. Не, в този сервер никакъв шанс повече снимам. И да ми пишете в коментарите, и да не ми пишете. Колкото и да печеля, колкото и да не печеля, няма снимам в този сервер, съжалявам. Имам много хора, така че аз ще се метна, това ще предполага да победа. Айде!